Започна проверка в агенцията по вписванията по разпореждане на министра на правосъдието Цецка Цачева заради раздадените там бонуси. Очаква се докладът да е готов до края на следващата седмица. Проверката бе разпоредена от правосъдния министр, след като стана ясно, че служителите на агенцията са си гласували бонуси в размер на 600 000 лева за последното три месече. Сумата е разпределена между 635 служители. В петък изпълнителният директор на агенцията по вписванията Габриел Козарева обясни, че служителите отговорни за срива на търговския регистр през август няма да получат допълнителни възнаграждения, тъй като по нейна преценка те не са изпълнили задълженията си. Проверката сега цели да установи дали има нарушения при прилагането на наредбата за възнагражденията в Държавната администрация. В петък министърът на правосъдието подчерта, че ще бъде безкомпромисна в случай, че проверката констатира такива нарушения.